двойка. За родените през октомври се забранява категорично да живеете за сметка на семейството. Родени сте, за да умножите капитала на рода, а не да го изтощавате. Вие също, като родените през януари, е нужно да сте на лидерски позиции или да работите за себе си. За родените през ноември е важно да не проявявате прекомерна агресия. Насочете огромната си енергия към това да прославите себе си и рода си. Хората, които имат 11 в датата на раждане, притежават невероятна сила и издръжливост. Те могат да насочат енергията си в помощ на другите или могат да постигнат невероятни резултати за себе си. Много е важно обаче да не бъдат агресивни. И родените през декември, тези хора често се дистанцират от семейството и не търсят тяхните помощ и съвети. За да изпълнят своята задача е важно да не изпадат в депресия, да не се обиждат и да не обвиняват другите. Важно е да следят, да не се жертват много за другите и да се научат да искат помощ. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. Абонирайте се и ще се видим следващия път.